Забелязвал ли си как хората уж се правят, че им пука един за друг, но щом се появи едно левче, човечността си взема куфарите и заминава на някъде? Да, точно така. Обществото не се кланя на хората, то се кланя на парите. Не си човек, ти си банкомат на два крака. И щом спреш да печаташ касови бележки, изведнъж ставаш мързеливец, неудачник или тежест за системата. Не ги интересува дали си добър, мъдър или забавен. Това не плаща тока. Важното е да храниш голямото парично чудовище. Погледни как се отнасяме към богатите и бедните. Богатите, те са успешни лидери, вдъхновяващи личности, а бедните – мързеливи, безотговорни и сами са си виновни. Само че ето я уловката. Богатите първи са откраднали парите и после са написали правилата. Така върви историята. Бедните дори не са били поканени да играят. Човечността днес е просто фонов шум на касовият апарат. Чин-чин, това е свещеният звук на съвременния свят. В неделя се молим на Бог, а през останалите 6 дни Виза, Мастеркард и на данъчните. Искаш доказателство? Излез навън. Ще видиш небостъргачи за банки, дворци за корпорации, цели градове изградени около молове. А училища и приюти? Не. Там няма печалба. Обществото не инвестира в хора. Той инвестира в портфейли. И ето го номерът. Те те карат да вярваш, че парите са равни на морал. Ако си богат, значи си добър, а ако си беден, ти си провал. Междувременно милиардерът си пази златото като змей, а самотната майка, която работи на 3 места, получава упреци, че не допринася достатъчно. Това е болната религия на парите. Кръщава алчността и погреба състраданието. Истината е проста. Обществото не боготвори човечността. Човечността е само декор. Истинския бог са парите. Без капка търпение, без грам емпатия и милост. Левчето не те прегръща, когато си тъжен. Не идва да те види в болницата и със сигурност няма да плаче на погребението ти. Макар че може би колекторите по дългове ще дойдат. Забелязвал ли си как това общество все се прави, че обича хората? Но ако махнеш грема и погледнеш под лъскавата фасада, няма никаква любов. Никой не дава 5 пари за човека. Всичко е за парите. Аз, баба, кучето и внучето. Всички сме статисти в големия куклен театър на всемогъщия лев. Не си личност. Ти си разплащателна операция на два крака. QR код с обувки. И щом спреш да се сканираш, си извън играта. Човечността не носи дивиденти, не пълни джобовете. Но парите? Парите въртят света, като пияният и чичо на сватбата. Помисли си малко, огледай се. Имаме небостъргачи за банките, паметници за застрахователните компании, стъклени храмове от бетон и хром за корпорациите. А училищата? А приютите за бездомни? Разпадат се. Ако успееш да намериш един приют за бездомни, честито, печелиш градската игра "Открий скрития бонус". И знаеш ли защо е така? Защото в човека няма печалба, няма дивиденд от състрадание. Не можеш да опаковаш добротата и да я продадеш на борсата. Не можеш да пуснеш IPO на емпатията. Никой не купува акции от грижа, но всички инвестират в Coca-Cola, Макдоналдс и Мета. Това са новите богове на цивилизацията. Молим се на тях всеки ден. Само че вече не го наричаме молитва, наричаме го пазаруване. Кланяш се на касата, навеждаш глава пред екрана с логото на Apple, коленичиш пред свещения олтар на дебитната си карта. А свещениците в тази религия – банкери, милиардери, политици. Онези самодоволни типове в костюми, които ти обясняват как всичко е за твое добро, докато източват душата ти на заплата. Те ти казват: работи здраво, спазвай правилата, бъди добър гражданин и един ден и ти ще успееш. Да бе, ще успееш. Да платиш още една вноска по кола, която не можеш да си позволиш, за да работиш работа, която мразиш, и да плащаш данъци, с които финансират бомби. Истината ли? Играта е нагласена още преди да се родиш. Богатите не са богати, защото са работили повече. Те са богати, защото първи са откраднали. Откраднали са земята, труда и законите. Те са написали правилата. Ти просто се опитваш да разбереш инструкциите на език, който те нарочно са измислили, за да не ги разбереш. И обществото гълта това като топъл козунак, защото ни дресират още от бебета да вярваме, че парите са равни на морал. Ако някой е богат, значи е умен, дисциплиниран и успешен. Не,
просто е по-добър крадец. Открил е как да изцежда системата, докато ти броиш стотинки и се чудиш дали ще стигнат до петък. Но ако си беден, ами тогава вината е твоя. Мързелив си, безотговорен и си паразит. Никой не го интересува, че бачкаш на 2-3 места, отглежда деца и едва плащаш тока. Не, милиардерът с трите яхти е визионер, а ти си мързеливец. Колко удобно само. Онзи, който трупа милиарди, е като змей в пещера. Той е герой. А самотната майка, която държи 3 смени за да нахрани децата си, не допринасяла достатъчно. Третират я така, сякаш трябва да изкара правото да диша въздух. А милиардерът? Не, той не е паразит. Той е създател на работни места. Знаеш ли какво реално създават тези създатели? Работи, които ти плащат точно толкова, че да можеш да продължиш да идваш, но никога достатъчно, за да си тръгнеш. Все едно ти махат морков пред носа, само че този път магарето носи вратовръзка и плаща ипотека до живот. И правителството? То обожава този цирк. И то се кланя на същия бог – парите. Защото кой мислиш им финансира кампаниите? Ти ли? Аз ли? Или бабата, която реже купони от рекламни брошури и вечеря с ефтина консерва? Не. Корпорациите, лобистите. Онези специални интереси, които дърпат конците зад завесата. Те въртят колелото, а ти ръкопляскаш като дресирано тюленче, мислейки си, че участваш. На всеки 4 години ти дават право на избор между две различни марки на един и същи продукт, спонсориран от корпоративни пари. Едните казват: ще те прекараме, но с усмивка, а другите: ще те прекараме, ама по бързата процедура. И всички ръкопляскат, сякаш наистина имат избор. А истинските хора къде са? Те изчезнаха от картинката. Бездомният под моста е невидим. Ветерана отдавна е забравен. Децата в бедност са изтрити. Но поредната от Ергена са и купили нова кола и бам, на първа страница. Обществото не иска да вижда страданието, иска да гледа пазаруване. Не му трябва човечност, трябват му чанти. Продадохме плът и кръв за пластмаса и касови бележки. И хората защитават системата, пазят я като свещена крава. Кажеш им, че парите са заменили човечността и те отвръщат: ами така работи светът. Да, така работи, защото така са го направили. Това е дизайнът. Не искат да питаш защо. Искат да си разсеян, приспан и доволен. Да се караш за трохи, докато те седят на цялата пекарна. Замисли се. Дори говорим за парите така, сякаш са живи. Парите говорят, парите работят за теб, парите ще намерят път. Глупости, парите не говорят и не работят, хората го правят. Но митът е удобен. Така забравяш, че зад всеки лев стои нечий труд, нечий живот и нечие страдание. А истината? Парите не ги е грижа за теб. Светият долар няма да те прегърне, когато си тъжен, няма да те посети в болницата и няма да застане до теб на гроба ти и да каже: беше добър човек, но ще те преследва цял живот. Ще се тревожиш за него, ще се караш с половинката си заради него, ще мразиш работата си заради него и когато умреш, колекторите ще пратят цветя на вдовицата ти, само за да й напомнят, че още дължи лихва. Това е религията, в която всички сме затънали. Човечността завързана и натикана в гардероба, докато парите крачат по сцената с корона и прожектор. А ние се самозалъгваме, че сме цивилизовани. Не сме. Просто сме усъвършенствали изкуството да лижем парите, докато хвърляме хората в кошчето. Обществото не те обича, не му пука за теб. Единственият въпрос, който задава е: можеш ли да платиш? Най-болното е колко гладко успяха да заменят човечността с финансова стойност. Толкова гладко, че вече никой не пита: той добър човек ли е? Питат: колко пари има? И ако числото е достатъчно голямо, хоп, става уважаван, надежден, вдъхновяващ. Показват го по списания, канят го по предавания, дават му награди. А онзи, който цял живот помага на хората, отглежда деца, раздава доброта, без да очаква нещо в замяна, ако сметката му е празна, никой не му обръща внимание. Защото добротата не се продава, състраданието не плаща сметки. Човечността е безполезна, ако не носи печалба. Това е великият им номер. Превърнаха хората в продукти. Не си душа, ти си актив. Не си съсед, ти си инвестиция. И ако стойността ти не се мери в левове, ти си невидим. Помисли само.
Ние сме единственият вид на планетата, който гледа друг от своя вид и пита колко струва. Не какъв човек е, не прави ли света по-добър, не, просто какво има в портфейла. Кучетата не гледат друго куче и не казват: ей, той има златен нашийник, сигурно е шефа на квартала. Не, само хората сме такива. Превърнали сме се в кучета с кредитни карти. И най-лудото е, че ние самите участваме в това. Мерим собствената си стойност със същата мярка. Ако имаш пари, чувстваш се значим. Ако си без пукната стотинка, чувстваш се като боклук. Все едно обществото е инсталирало малък счетоводител в ума ти. И всяка сутрин той проверява сметката ти, преди да реши дали заслужаваш да се чувстваш човек днес. Добра сума – поздравления, имаш значение. Малка сума – съжалявам, ти си просто шум на заден фон. Хайде, нареди се на опашката за безработни и си помисли какво си направил. А медиите, те обожават тази система. Пусни новините. Половината са за пазари, акции, фондове, милиардери. Тези хора ги третират като богове. Всеки път, когато Илон Мъск кихне, това е новина от последната минута. Илон Мъск кихна, акциите паднаха с 2 пункта. Кого го интересува? Междувременно хиляди хора гладуват, но това не е достатъчно секси за заглавията. Човешкото страдание не носи рейтинг, то не продава реклама. Но я покажи новата яхта на някой милиардер, това вече е новината на деня. Това е модерното Евангелие. И децата ги обучаваме по същия начин. Малките ги питат: какъв искаш да станеш като пораснеш? И никой дете не казва: искам да бъда добър. Никой не казва: искам да бъда състрадателен. Приемливите отговори са: искам да съм богат, известен, влиятелен. Ние не ги учим да мечтаят да бъдат добри хора, а да бъдат печеливши хора. И ако някой каже нещо благородно, като например искам да стана учител, какво правим? Потупваме го по главата, усмихваме се и казваме: да, ама учителите не вземат пари. Сигурен ли си, че не искаш да станеш адвокат или банкер, а може би тиктокър? Там има повече. И така, още преди да завършат училище, убиваме човечността в тях. Това е навсякъде. Отиваш на погребение и дори там парите се промъкват. Хората не казват просто: беше добър човек. Казват: остави хубаво наследство. На сватбата не става дума за любов, а за цената на залата, големината на пръстена, колко струва отворения бар. Дори бебетата не са пощадени. Ражда си дете и първият въпрос не е здраво ли е, а колко ще ни струва. И това, между другото, е най-честият въпрос от всички. Поставяме етикет с цената на всеки етап от живота. Раждаш се – разход. Ставаш студент – още разход. После ипотека. След това пенсионен план. После медицинска сметка. И когато най-накрая умреш, честито. Ти си разход за погребение. Човек превърнат в касов бон. А работата? Да не почвам изобщо. Обичат да ти казват: работи здраво и ще бъдеш възнаграден. С какво? С още работа? Работиш до изнемога и какво получаваш? Може би малко пари, но никакво признание за това кой си всъщност. Никой не го интересува, че си честен, добър или забавен. Шефът ти не го е грижа, че разказваш много готини шеги на обяд. Интересува го дали си постигнал целите за 3-месечието. За него ти не си човек, ти си единица производителност, зъбно колело в машината му за печалба. Ако машината върви по-гладко без теб, изхвърлят те, заменят те с някой по-евтин. И още по-добре с робот, който не мрънка, не спи и не иска здравна осигуровка. И обществото ръкопляска. Това е ефективност. Да бе, ефективност. Изтриването на хората. Ефективност в замяната на човечността с машини. Вече дори не се състезаваме помежду си. Състезаваме се с изкуствения интелект. И най-болезненото е, че AI победи, защото не яде, не спи, не плаща наем. Просто произвежда печалба. А печалбата е единственото, което има значение. Дори езикът ни предава. Казваме: той струва 10 милиона. Струва, все едно цялата стойност на човек може да се измери в цифри. И ако си без пари, значи си без стойност. Представи си, да кажеш на някого, че цялото му съществуване няма никаква стойност, само защото банковата му сметка е празна. Това е лудост. Но ние дори не го осъзнаваме, защото култът към парите ни е промил мозъците толкова дълбоко, че вече не виждаме абсурда. Вижда се и в социалните мрежи. Хората не показват кои са, показват какво са купили. Снимки на коли, къщи, ваканции, маркови дрехи. Цялата тази лична стойност всъщност е финансово превъплъщение. Погледни ме, имам значение, защото имам вещи.
Никой не публикува "Погледни ме, днес простих на съседа си" или "Погледни ме, грижех се за болен близък". Това не събира лайкове, но една снимка пред Ламборджини, това вече е дигитално богослужение. Жертвоприношение на олтара на Инстаграм. И за капак системата те обвинява, когато не можеш да настигнеш темпото. Не можеш да си позволиш наем? Твоя е вината. Не можеш да платиш медицински сметки? Твоя вина. Изгуби работа? Трябвало е да се трудиш повече. А милиардерът, който укрива данъци и трупа богатства, той е гений. Ти закъсня с едно плащане, а си неудачник. Такъв е този култ към парите. Онези, които нарушават правилата, са герои, онези, които страдат от тях, са виновни. И през цялото време човечността стои натикана в ъгъла. Можеш да си най-добрият човек на света, да косиш тревата на възрастните, да гледаш децата на съседите, да помагаш, когато някой друг не иска, но ако си беден, обществото ще те третира като боклук. А същевременно някой алчен тип, който трови реки и унищожава цели общности, е на корицата на Forbes, човек на годината. Явно моралът вече се измерва в пазарен дял. И всички сме хванали въдицата, ходим с доларови знаци в очите, съдии в шоу по сметки и цифри. И дълбоко в себе си знаем, че не сме такива. Знаем, че човечността не може да се побере в електронна таблица, но системата не я интересува какво знаем. Интересува я само какво дължим. Забелязал ли си как състраданието няма никакъв шанс в това общество? Все едно отиваш на престрелка с маслено ножче. Доброта, емпатия, щедрост, бедните роднини, които вече никой не кани на празничната трапеза. Не изкарват пари, не носят приходи. Но алчността пристига с лимузина, облечена в златен костюм, с диамантени зъби и охрана. И всички се навеждат пред нея, като пред кралица. А състраданието стои отвън, в дъжда, с картонен надпис: "Ще работя за любов", докато алчността вътре пука шампанско с изпълнителния директор. Кога за последно видя доброта да стане вайрал? Кога човечността беше тренд в Инстаграм? Не се случва. Ако някой спаси дете, 1000 гледания и едно сърчице. Но ако някой катастрофира с Ламборджини или направи някаква сцена в магазин на Гучи и бум, милиони кликове. Това е реалността. Гневът и алчността носят печалба. Доброто, това е просто хоби. Виж го и бизнеса. Някоя компания дарява 1 милион за благотворителност и всички ръкопляскат, а същата компания е направила 10 милиарда, докато мами хората с такси, ниски заплати и токсични отпадъци. Онзи милион е троха. Снимка за пиар. Купено състрадание на едро с лого отгоре, продадено като корпоративна отговорност. И хората се връзват, ръкопляскат на същите, които ги мачкат. Все едно аплодираш човека, който те е обрал, само защото ти е оставил стотинки за билет. А правителствата, там не ми се почва. Те харчат трилиони за бомби, дронове и танкове, всичко, което радва оръжейните компании. Но поискай достатъчно здравеопазване или нормални училища и изведнъж са разорени. Съжаляваме, нямаме пари за състрадание. Трябваше да купим още ракети. Войната носи печалби, лечението не. И дори религията, последното място, което трябваше да остане човешко, се е продала. Влез в сектантските църкви, гигантски екрани, проповедници в дизайнерски костюми. Но дисагите пак минават през редовете и пастора казва, че Бог иска да дадеш повече. Състраданието не купува частни самолети, алчността го прави. И най-тъжното е, че научиха ни да я възхваляваме. Алчността е добро. Това вече дори не е шега, това е лозунг. Един от най-смъртоносните грехове, превърнат в мотивационен плакат. Казват ти, че тя движи иновацията, създава работни места и завърта икономиката. Знаеш ли кое друго поддържа икономиката жива? Катастрофи, рак, природни бедствия. Всичко това е чудесно за бизнеса. Всеки път, когато стане трагедия, някой печели. Съчувствието няма лобиства в Вашингтон, а алчността има цяла армия. И не е само в политиците, виж го в обикновените хора. Някой е добър и хората веднага се възползват от него. О, ти си щедър, прекрасно. Ето ти моите проблеми. Но ако си алчен, ако си безкрупулен, изведнъж те уважават. Казват, че ти си силен, че си амбициозен. Светът се прегъва на две пред задниците и наказва добрите хора. Помогнеш на някого, ще те забрави утре. Прецакаш някого, ще те помни цял живот. Оставаш белек, болезнен, но запомнящ се.
Съчувствието избледнява, а алчността остава белези. И не е ли чудесно как обществото успя да продаде алчността като амбиция? Следвай мечтите си, ти казват. Да, ама мечтите, за които говорят, не са за лекуване на рак или за хранене на гладните. Мечтата е да станеш богат, да имаш 5 къщи, да се пенсионираш на 40 и да кажеш на всички останали айде марш. И хората го вярват. Вярват, че да настъпиш другите е част от мечтата на всеки. Това не е амбиция. Това е алчност, маскирана като герой на Хелуин. И най-жалкото, съчувствието изобщо не мащабира, то не скалира. Бъди мил с един човек, супер. Опитай да си мил с 1000 и си разочарован, изморен и забравен. Алчността обаче се мащабира прекрасно. Един алчен тип може да натрупа богатство колкото за цяла държава. Не му трябва нищо, просто да седи, да гледа как цифрите растат, а счетоводителите му да вършат черната работа. Съчувствието гори калории, алчността трупа лихви. Познай кое от двете обществото награждава. И в училище е същата история. Не учат децата да бъдат състрадателни. Не казват, хей, погрижете се един за друг. Не, те казват, състезавайте се, бъдете по-добри от съучениците си, влезте в най-добрия университет, вземете най-високо платената работа. Класическа мишешка надпревара. И мишоците на драго сърце биват стъпкани. Не искат деца с емпатия. Искат малки машини за печалба. А добротата не изглежда добре в сивито. Опитът и сърцето не наемат, но ако вдигнеш продажбите с 200%, о да, дори да продаваш отрова. Всъщност, особено ако продаваш отрова. И благотворителността, да не започвам. Те превърнаха съчувствието в индустрия. Неправителствени организации с шефове на 6-цифрени заплати. Компании, в които 90% от парите отиват за административни разходи. От останалото, някоя мрежа срещу комари някъде в Африка, но всички се чувстват добре. Ти, защото си дарил, те, защото изглеждат свети и системата продължава да се върти. Истинското съчувствие, то е безплатно, тихо, лично. И затова тук няма никаква стойност. Доказателството е навсякъде. Бездомни хора, които никой не забелязва. Работници, които умират от жега в складовете, за да получиш пратката си ден по-рано. Медицински сестри, които изгарят от преумора, докато застрахователните компании броят печалбите си. Съчувствието умира, а алчността се вози в лимузина. Виж как хората се променят, когато разберат, че някой има пари. Изведнъж шегите му стават по-забавни, историите му по-интересни, усмивките по-широки. Това не е съчувствие. Това е хипноза с доларови знаци. Никой не иска да е мил с бедния, освен ако не му трябва помощ при местене на мебели. Но богатият, там всички се нареждат да му целуват задника. И кой го знае? Затова се разхожда като цар, защото технически той наистина притежава всичко. А ние аплодираме. Гледаме предавания за богаташи, четем списания за богаташи, правим милиардерите звезди, слагаме ги на пиедестали толкова високи, че вече не виждат човечеството. Съчувствието не е тренд в Netflix, алчността е. Затова имаме реалити шоута на разглезени богаташи, които хвърлят храна по прислугата. Това вече е забавление. Обществото не се срамува от алчността. То е пристрастено към нея. А съчувствието, хората му се подиграват. Бъди твърде мил, ще те нарекат слабак, балък, наивник, глупак. И може би са прави, защото в този свят да си състрадателен е като да се появиш на банков обир с букет цветя. Мило е, но няма да спре куршумите. И ето ни тук. Живеем в общество, където алчността е бог, печалбата е молитва, а съчувствието пънчлайн от лоша шега. Научиха ни, че парите са по-важни от хората, че печалбата е по-важна от добродетелта и че алчността е най-висшата доброта. И най-тъжното, всички играем по този сценарий. Знаем, че е грешно, но продължаваме да храним с вяра, с надеждата, че един ден той ще ни хвърли кокъл. Какво получихме накрая? Общество, което се моли на пари, коленичи пред печалбата и плюе върху човечността. Не им пука дали си добър, честен или искрен. Пука им само да можеш да платиш. Ти не си човек, ти си фактура на 2 крака.
Ако не можеш да покриеш сметката, изхвърлят те като вчерашни отпадъци. Издигнахме храмове за банките, катедрали за корпорациите и светилища за милиардерите, а за хората, може би спирка на автобуса, ако им върви. Бедните са виновни, богатите почитани, а съчувствието изхвърлено при разваленото мляко в супермаркета. Истината е проста. Човечеството не е обедняло, защото няма пари за доброта. То е обедняло, защото е похарчило цялата си любов за пари. Разменихме прегръдките с ръкопляскания, съседите за мрежи, а общността за кешфлоу. И после се чудим защо всички се чувстват празни. Покланяме се пред Бог, който не дава и 5 пари за нас. Доларът не идва да те види в болницата. Не ти държи ръката, когато се страхуваш. Не плаче на погребението ти. Той просто отива при следващия бълък. Така че следващия път, когато някой ти каже парите въртят света, помни. Не светът се върти. Човечеството просто бавно потъва в канала.